Добре дошли сте в Есен Старо. Какво има да ни казва любовта? Четворка чаши, колесницата и тройка чаши. Любовта понякога ни говори тихо, но много ясно, ако сме готови да я слушаме. Четворка чаши ви казва да спрете и да погледнете вътре в себе си. Понякога всички ние сме толкова заети да търсим любовта навън, че забравяме да погледнем какво вече имаме вътре. Четворка купи напомня: спри за момент. Погледни към себе си и към малките радости, които често стават незабелязани. Понякога най-ценната любов е точно пред очите ни. Колесницата пък тук е сигнал да поемете кормилото на сърцето си. След вътрешното спиране идва действието. Колесницата ви кара да се замислите. Имате силата да избирате на къде да вървите. Любовта обича смелите. Не чакай, не се страхувай да направиш първата крачка. Не е нужно всичко да е идеално. Колесницата казва: поеми контрола. Движи се напред с увереност. И идват тройка чаши. Радост, празнуване, споделена любов. Това е момента, в който сърцето ви се усмихва. Любовта не е само дълбоки чувства, тя е смях с приятели, празнуване, споделена радост. Тя идва, когато сме готови да се отворим и да споделим щастието си с другите. Тройка чаши напомня: любовта е общност, топлина и празник, който може да се живее всеки ден. Моето лично послание към вас, мили хора, е да спрете, погледнете вътре в себе си, вярвайте на чувствата си и празнувайте малките радости, споделените моменти, хората, които ви обичат. Любовта е тук, тя не търси перфектния момент или идеалната ситуация. Тя иска да я усетим, да я живеем и да се доверим на сърцето си. Нека това бъде вашата посока. Погледнете навътре, поемете контрола, празнувайте. И нека сега да допълним всичко със съвета от мен. Продължете напред, но със спокойствие и удоволствие. Не всичко трябва да се бърза или да се контролира. Това, което има да ви каже любовта чрез картите, е да се движите без напрежение, да се насладите на процеса и да вложите лекота и радост в ежедневието. Много се радвам, че бяхте с мен и Есен Старо.